чекаме верчета да дойдат с яхтата от Сан Марино, тук до Слатия. И тех ще ги отстрелям с думичката. Ай сега кажи, батко, едно. И не ме разбери погрешно. Това са ми и децата, Благойчо и Дария. Даже Дария се пише уси, ама нема место. Едно благодаря може да промени всичко. Дори и ръста. Не вярвате? Благодаря. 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 Благодаря на Тихчева. Тя преди много време започна ремонт, който още не е приключил. Дядо Вълчо! На телевизора ти долу вдясно има едно копче. Пише ОФ на него. 10 години така и не го видя. Благодаря ти. Dankeschön. Спасибо. Merci. Quanaimi. Gracias, amigos. Аригато. Благодаря. От друга страна, сметката ви е 10 лева, вие подавате 10 лева и казвате благодаря. Онзи, който би ви казал за нищо в предишната ситуация, сега казва благодаря, къща не храни. Ами, ето това е да изпаднеш в субординарна позиция спрямо обекта на думата благодаря или на глагола благодаря. За което ви благодаря. Затова сега искам много внимателно да гледате какво ще кажа, да не се оправдавате после, че съм говорил бързо или че да ми сложат случайно пак субтитри. Внимателно, съсредоточете се. Близки и на любимия, на познатия или непознатия, само кажи благодаря.